Какво става, хора? Аз съм Виктор от Victor Max Studio и днес ще играем Minecraft Edition. Изглежда приятен Edition. Не знам. Сега ще изчакам да зареди. Така. Ето. Ето ми го геройчето. Ще натиснем игра. Създаване на нов свят. Оцеляване. Име на света. Вик. Това ще е името. Вик. Игра. Добре. Така. И това също трябва да е заради. Така. Изграждаме терен. Кирен. Добре. Първо да започнем цветенцето. Ще си взема това цвет. Взех цветенцето. Начвам за това дърво. Че приятна игра. Това е по-хубаво от Minecraft. Обикновения Edition. Мисля, че това не е достатъчно. Ще направим това. После това. Това ще направим боя. Пръчки. Още дърво. Дъски. Ще търсим овце. Овце ми трябват много. Ама тук не виждам никакви. Никакви овце тук няма. Така да продължаваме. Бягай. Червена боя ще се направи, че ми е по-хубав цвета. Виж, че много макове има тук. Мудли се на Бог. Овце. Супер. Сега стояли ще ги бием. Лава! Нова вълна. И експи супер. Сега ще вземем, че убиме и тъс. Супер, 2 вълна, още едно. Овца. Какъв късмет. Лава! Супер. И месото ми трябва. Месото. Супер. Така. Матик. Убежден. За сега ще направим дърво.
Ето, леко. Ще направим тамбия. Ще бъде само леглото. И става викторското легло. Ще им крафтим тамбия. Аз мисля да направим инструменти. Знаете ли интересен факт? Знаете ли, че типите са по-рядки от диаманти? Аз да има много, че да има кода имам. И продължаваме. Къде линия по средата. Тук ще направим инструменти, че да можем да копаем. Не. И на кирка. Да, ето ги. Ще направим един меч. Не знам за какво ми е. Аз мисля, че това ми е достатъчно. Ще търсим камък. Каманяк. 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 Аз обичам да ям каманяк. Как се яде камък? Грабох ще им трябва по-напред. О, майко. Имаше малък проблем. Пак ще го изчакам да зареди. Нищо. Всичко се оправи. Половин час оправяне. Да. Заграждай се по-бързо терен. Иде. Памах се от където си бях. Грабал, да. Грабал, защото ми е нужен. Запомня. Сега няма да имам. Супер камъче. Продължавам, взех камъка. Ще вземем и тук. Аз тук мога да направя къщичка. И да вкопам когато си. Да, добра идея, наистина. Тук ще имам врати. Да се започна някакъв кабин близ. Достатъчно ми е мястото. Ще имам... Не. Ще го купам след това. Добре. Ако искате втора част, защото им бъгна, се абонирайте. И това беше всичко от мен. Чао.